Здравейте, драги зрители! Днес тръгнахме към Боровец, към планината и реших да ви споделя нашата скромна почивка. Кратка, скромна почивка. Ето тук колегата, ето тук нашите момичета. И ще ви покажа след това вече какво става, как и ще да споделя с вас. Зрители, вече сме на София. Продължаваме след 800 метра. Скъпи зрители, още малко и пристигаме. Добър вечер, скъпи зрители! Пристигнахме, его и нашия хотел. О май гад! Няма, спокойно. Ето и стаята ни. Скромничка. Ето. Общо взето добре. Супер. Имаме си кафе машина, имаме си мини бар. Имаме си тераска. Гори погледни гори, гори погледни гори, гори погледни гори, гори погледни гори. Ноги, ноги, лудоле.
Добър вечер. Голяма машинка. Така е, що съм особи. Добър вечер, добър вечер. Изминал живо. Не, за вас. Да. Заповядайте на първия етаж, имаме мачки, аганчето. Илате да го знаем този ден, заповядайте. За снимане стой. За снимане пари ни взимате, нали? Его, скъпи зрители. Решим, братчето му тук. Всеки ден е много. Welcome. How many people? You know, Jerry, Slave Jackets. Пари, господин, заповядайте. Колега да ще искане. Айде на здраве, скъпи зрители. Колега, ти? Аре, то. Не си искане, О, голяма работа. Винците супер. Айде на здраве, на здраве. Айде на здраве. Айде. Айде, може и в YouTube да... Да, в YouTube. Реклама е, бата. Можете да заправите на картина, Орвец, срещу Сетеврил. Да, здраве, живи, здраве. На здраве. Имаме, разбира се. Ето, бургери, пилешки бургери, филенца, да, крилца. Винцето е идеално. Картофите ли са домашни, вече наистина, не са бланширани. Тук имаме кажолки, нали, чистици, пак. Кой ще направим паркатавица там са там. Тук пък пица, ако искате там. Най-важното, че са приятни хората. На втория етаж имаме каминка, романтика там. Ами най-добре тук да седне. Ако искате да кажем... Който има чувство за хумор, има всички останали чувства. Тоест, който се качил на Еверест, може да се качи на всички останали върхове. За хапването гарантирам. Има сигарет, знае всичко. Човек е Както трябва. Аз снимам за мене си да човек. Защо? На обществено место. Сме на курортно място. Да, аз снимам за мене си, разбира Не, аз не съм запознат и за глупостите. Да. Тук има каминка, уютно място, както трябва. Нищо салатки, нещо чайче. Синичко. Скъпи приятели, хапнахме. Продължаваме си разходката. В момента не мога да снимам. Минус 3-4 градуса е. Седенечко е. Хотел Рила. Тук съм. Боровец. Боровец. Майко, си пробваме късмета, казино.
Тук нагоре да вървим. Сашо, тук нагоре да вървим. Или надолу ще вървим. Ще се върнем. Най-готините, най-готините. Дава на колегата ви. Да. Благодарим. Благодарим, живи и здрави да си. Внимавайте, че има лед.